Of
турнир отново заедно, приятели на бокса, вечерта на 25 феврари, където ще видим полуфиналите при мъжете. Ние ще се съсредоточим сега върху ринг А, където българи ще бъдат повече, но няма да и пропуснем и мачовете в ринг Б. Бъдете спокойни. Тоест, ние ще видим в първия мач днеска и Ясен Радев от България, от Левски, разбира се, и неговия съперник от Сърбия, Тамир Галанов. Но преди това в мачовете от 46 до 48 кг ще има 4 мача, които ще се наложи да видим. Мирлан Туквалили от Киргистан и неговия съперник Андри Тичкович от Украина. С обратния гард е Тичкович Андри, го наричаме така, че е по-лесно. Много е трудно името му иначе за произнасяне. Тичковец, да. Категорията на 48 кг тази година не беше така бурно насетена. Само 7 боксьори имаше в тази категория от Киргистан, от Русия, от Украина, от Италия, от Казахстан, Русия, двама. И Казахстан, още един път да ви напомня, че руснаците са тук с два отбора, т.е. те си правят своя подбор за националния отбор тук на турнира Странджа. И ние ми се иска да можехме да направим това нещо, но нашите отбори, националните отбори са предварително ясно, просто защото няма такава изострена конкуренция. Не във всички категории е така, разбира се. Имаме си категории, където има двама силни състезатели, например в категория до 75 кг, където са двама, казвам, силни състезатели, просто защото към тях се включи, към национален отбор се включи или Уилям Чолов, който е четирикратен европейски шампион за младежи, а и трето място извоюва на света. В тази категория именно е Рами Киван, който два пъти направи чудесни мачове. Разбира се, превъзхождаше се своите съперници, да го наречем така, просто им се подиграваше, но днес трябваше да се бие с един световен и олимпийски вице-шампион. Знаете за кой става дума, Александър Кишняк. Не, че нашия се оплаши, той не е от тях, но беше с подута ръка и бе решено да не се качи на ринга, т.е. мисля си, че и лекарът е бил на същото мнение. С други думи, този състезател, който ми се искаше да се срещне с Уилям Чолов на финала, няма да се сбъдне това мое желание. Освен това, днес, именно в този ринг, ще видим и Кристиан Николов срещу един доста добър германец, Силвио Ширле. Кристиан Димитров също е представител наш в категория до 86 кг. Той ще срещне един украинец, Серхий Хорсков. А иначе на другия ринг, който ние ще се постараем да не изпуснем тези матчове, обещавам ви го, а именно Ясен Радев в категория до 54 кг ще се бие с един руснак, който е всъщност световен шампион, Тамир Галанов, но вече се бие за Сърбия. Освен това, веднага след това, в категория до 54 кг, ще видим и още един наш представител, т.е. тук са двама, които не са в много силна конкуренция, но все пак да имаме предвид, че Ясен Радев е млад и напорист състезател. Именно в тази категория е Даниел Асенов, който днес трябва да се срещне с Сиркин Махмуд от Казахстан. И още един матч, т.е. с други думи, ние днеска
ще се радваме на много български матчове, а именно в деветия матч Радослав Росанов, също един четирикратен европейски шампион за младежи и трети на световно за младежи. Той ще срещне Джан Лука Русо от Италия. Това са българските участия, но ние ще се постараем в процеса на работа днес да ви информираме добре кога ще дойде този матч, кога ще е следващия, така че да знаете и да сте готови. А когато няма българско участие, да си позволите и малка почивка. Няма нищо лошо в това. А сега за този матч можем да кажем, че Андри има известно преимущество, най-вече благодарение на по-добрата си техника. Той е обратен гард, опитва се да изпреварва съперника си, това го прави, а иначе изчаква. Много трудно може, много рядко може да го видиш той самия да взема инициативата, но за сега ми се струва, че Туркай Улиб Милан не може да се справи с него. Добър ляв права в главата успя да пласира в контра украинецът. Има известна надпревара в ринка в тази категория до 48 кг. Кой ще излъже другия, малко на това ми прилича, защото и двамата седат на средна дистанция и пускат удари, но това са по-скоро финтови движения, т.е. подготовка на удар. А, добре, сега с лявата ръка отново. И това не е случайно. Стои понякога на доста рисково място боксерът с червения екип, много близко до съперника си, директно готов да бъде контриран с лявата ръка. Казахстан също с два отбора тук, впрочем. Да, добре, още един път изтегли се леко назад. Един отклон направи украинецът. Чишковец Андрей след това си заби своя удар. Първия рунд го спечели, мисля, че и втория. Да, наистина, трима съдии са видяли победител Андрей, което означава вече два рунда за него. Мисля, че е заслужено. Холандецът, странно защо, и двата рунда ги е дал за боксера от Украина. Не, двата рунда са за... О, не, не съм прав. Двата рунда са за Киргизстан. Това, което е дал холандският съдия, и не е прав.
държи го здраво боксерът от Киргистан. Не го пуска. Трябваше да му отбори. Много тежък удар понесе Мирлан. Може би ще се спрем точно на това име, че е по-дръсен за произнасяне. Не беше точен първият ляв права в главата на боксера от Киргистан, но след това се поправи с едно добро дясно круше, още един път. Една чудесна размяна видяхме сега. Размяна, в която предимството беше, разбира се, за боксера от Украина, Андрий Тишковец. Продължава той в същия дух с добро усилие на волята. Той успява да се наложи над своя съперник, макар че ударите му вече не са с тази сила. Не съм прав. Едно много добро дясно круше успя да спрасира. И сега го видяхме с лявата си ръка директно да нанася круше в брадата на Мирлан. Хубав матч направи Андрий Тишковец. Един украинец, който ще видим на финала. Аз не се съмнявам в това. Жалко наистина, че няма кубинци на този турнир. Тишковец Андрий е победител и той е боксерът, който ще видим на финала утре в категория до 48 кг. Интересна ще бъде категорията за всички българи до 54 кг, в която ще видим двама българи, Ясен Радев, който ще срещне един доста добър представител на Сърбия, но иначе от Казахстан, а именно Тамир Галанов. Освен това в тази категория до 54 е и Даниел Асенов, няма нужда от представяне. Той ще се срещне с Махмуд Баркин. Тоест един след друг два мача с българско участие. И след това веднага в категория до 57 кг е българския кубинец Диас Хавиер, който има един сериозен съперник, впрочем, Овик Огонесян, който видяхме в последните два дни убедително да пожелавам своите съперници. Но аз вярвам в Диас, който както вчера, така и онзи ден беше така, доста методичен в изграждането на своя матч и спечели и двата по точки. А в тази категория до 48 кг, той миличи по фигурите на двамата, които са на ринга. Санзар Ташкенбай от Казахстан срещу Едмунд Кодян от Русия с синия екипа руснака.
Добре, не съм сигурен дали това беше отклон, което направи Кодиан, или просто се придвижваше. И точно в този момент, прощавайте, се размина с удара на съперника. Двамата се вкопчиха. Сега нали, връхлита много здраво Едмонд. Московецът, той от Москва, но според неговия треньор, за да стигне до националния отбор на Русия, е преминал през доста перипетии. Добра игра с краката има неговия съперник. Нито един от ударите на Кодиан не попадна. Доказвам перипетиите, да не трябва да бъде и конкретен. Той е от Горни Карабах и след военните действия там се е преместил в Русия. Иначе арменец по етническа принадлежност. Страхотен. Научен е много добре как трябва да се бие, да атакува. След всека, браво, още един път, но ми се струва, че неговия съперник също е така добре обучен в стила да контратакува и да притиска своите съперници. Дори и психически. И не случайно съдиите са решили, че той заслужава 10-те точки. Първия дун бе спечелен от боксера от Казахстан. Ако имаше малко по-силен удар Годиан Едмонд, то нещата биха изглеждали другояче, защото той може да респектира своя съперник, но при него това не се получава. И двамата скачат малко като два стършала. Чудесни навици има. Браво, още един път. Вижте колко гъвкав е той с тялото си. И време беше да тръгне. Време беше да видим една негова устремна атака. Удар след стоп. Забележка направи да слуша по-добре. И официално предупреждение. Жалко. Ако не беше толкова изкусен, толкова майстор в играта с крака Ташкен Бай Банзар от Казахстан,
тогава може би щеше да се улесни задачата на Годян, но има срещу себе си един голям майстор на играта с крака и той не позволява да бъде застигнат с тези иначе доста опасни крушета от страна на боксера с синия екип. По този начин над мощето на Ташкенбай се чувства именно благодарение на това. Той е превъзхожда го по отношение на играта с крака. При този начин, който той е възприял да се боксира, може би само с Едмонд Годян. Ето още един път, директно, изтъпвайки назад. Вижте колко хубаво се завъртя той и в края на краищата Годян се намери залепен за въжетата. Още един рунд спечелен от Ташкенбай. Има обаче двама, които са дали рунда на Годян и това са естонецът и българинът. И българините Евелин Иванов. Всичко зависи от гледната точка. Едва ли някой съдя ще каже да, сгреших. Говорим за съдя по бокс, нали? Много бързина е необходима на боксерите, особено тези от ниските категории. Впрочем, и за големите категории, за тежките категории, също това е голямо предимство. Да си бърз, това е може би едно качество, което, на което и на тренировка се обръща много внимание, но въпреки това винаги е недостатъчно. Не случайно боксерите тренират доста кратки тренировки, интензивни преди състезания, просто за да се изостри тяхното чувство за бързина на реакцията. Вече намаля и агресията на Годян. Как добре се измъкна. Браво, още един път. Ташкенбай направи. Да, много добър боксер е Ташкенбай. И ние ще видим един чудесен финал в тази категория. Украинеца, който се би преди малко, видяхме го. Също един боксер така с много стил подбран за себе си и този, който най-вероятно ще бъде победителен в този матч, едва ли в последната минута може да има някакъв обрат. Много е пъргав, казаха с краката. Дърпа се бързо назад и всеки момент е готов да контрира. Това е определено едно много, много добро качество, много полезно, за да бъдеш добър боксер.
Страхотен. Добра, още един път. Десен лев в главата, изтегляйки се назад. Отново десен лев. Да, ако беше борба, може би Едмонд би имал известни предимства. Тогава не е нужно да скъсяваш дистанцията, защото ти през цялото време си се вкопчил в съперника. Но в бокса е по-трудно да скъсиш дистанцията. Не, че боксът е по-труден спорт от борбата. И двата спорта, ако искаш да си сред елита, трябва много да тренираш. Грешка вероятно е станала. Не. Три на два гласа. Победител Едмонд. Приятно съм изненадан. Кодолан. Не защото ме опровергаха, ами защото просто този боксер ми е по-симпатичен. Съжалявам, ако съм пристрастен в случая. Но това означава, че Едмонд Кодиан е на финала и той ще срещне там Тишковец. Кодиан има основание за двойна радост. Не само, че е победител на полуфинала на турнира Странджа и играе финал, но вече той си извоюва сигурни $2000. А могат да станат и $4000. Тишковец не е по-добър от Ташкент Бой, неговия съперник днес. Сега на ринга са вече боксерите от по-горната категория. Не им личи, но те са на по 51 кг. Ако са спадали килограма, едва ли са по-малко от това, защото спадането е един допълнителен матч в ниските категории. Е голяма мъка. А именно, руснакът Володя Някасян срещу Дамер Абикадир от Казахстан. Страхотен удар в момента успя да нанесе. Боксерът боксираше се за Русия. Представям си какво е било на боксерите на Съветския съюз, когато е трябвало да се борят за титулярно място в националния отбор, да заминат за европейско, световно първенство или олимпиада при тази оста конкуренция. Представям си, че едно първенство на страната
със сигурност би могло да се характеризира като по-силно, отколкото едно европейско първенство при тази конкуренция. Вижте сега боксьори от Казахстан, от Узбекистан, от Киргистан, от Русия, от Украина и всички те са се събирали заедно и не случайно и именно тази държава е била водеща в бокса дълги години и въпреки това дойде момент, който руснаците бяха изместени от една далеч по-малка страна, с много по-малко хора, но не по-малко конкуренция, а именно Куба, там където боксът беше национален спорт, а и държавен спорт, там където финансите поне се определяха директно от Фидел Кастро. Добър десен прав отново на Володя. Да. Впрочем, съдбата, която, за която ви разказах за боксера преди него, Едмон Кодян, който е от Нагорни Карабах, същата съдба има и боксера, който виждате в момента. Володя Минат Канасян. И той е получил руско подданство. Да. Двамата са се изблъскали главите. Това иска да ни каже реферът, но няма виновен, защото понякога се получават именно такива сблъсъци. Много бърз е Володя. И е добър боксер. Освен всичко друго. Не, че неговият съперник е слаб, но е боксер, който търси схватката. Който търси боя, не е той, който е принуден през цялото време да бега, макар че отстъпва, но това отстъпление не е причинено от стрес, от някакво притеснение, от страх, а по-скоро да увлече съперника след себе си, така че да може да го контрира. Така ги чувствам аз нещата. Официално предупреждение за удар с отворената част на ръкавицата. Ето още един боксер на Русия, който
получава допълнителен стимул. Както беше и в предишния матч, ако се спомняте, Санзар Ташкенбай получи официално предупреждение, което можеше да се даде и на самия Едмо. Да не удря за тила. Забележката се отнася за Абдикадир. Би трябвало сега рунда да е за руския представител. Така изглеждат нещата. 10 на 0 в полза на руснака. А първи е 3 на 2 гласа в полза на боксера от Казахстан. Хубавото е, че и треньорите могат да регистрират как върви мача. Има и един монитор директно до стълбичката. Добре е измислено от организаторите не само на това първенство, ами това изглежда, че и вече влиза в условията, ако искаш да организираш международен турнир. Много са привържениците на Казахстан тук в залата. Не знам на какво се дължи. Изглежда, че има доста граждани на Казахстан, на Киргистан, на Узбекистан у нас, и които са и запалени по бокса, впрочем, защото това го забелязвам вече трети ден. Добра. Много добър, плътен, десен прав. Успя да пласира Володя. Ядоса се изглежда Санджар. Да почва да хвърля свирепи удари без контрол обаче. Няма да спре устрема на арменеца. Да, добре, изтегли се назад и след това отново тръгна в атака. Чудесно го спря още един път и отново десния му прав работи. Сега в правия гард мисля, че Санзар няма много шансове. Да, махът наистина беше много як, но ръкавицата не попадна там, където трябва, в главата на Санзар. Браво! Чудесна работа сега на Санджар. Как добре се измъкна от тази ситуация, само с един елементарен пирует. Елементарен на вид, но много труден за изпълнение. Това трябва да го допълна. Опитва се да бие от всяка изходна позиция Володя. Ето, достигна го. Да, още един много добър десен прав в главата на Санзар. Приложи Володя. Не. Успя да се измъкне сега Санзар. Втория рунд го спечели, наистина. Е,
Нека да видим как изглеждат нещата при третия. Втория, да, но третия за него не съм сигурен. Победител е боксерът от синия ъгъл. Изглежда, че знаеше това Володо Менецканян, защото още предварително се отдалечи от рефера. А пак мисля, че в този матч победата можеше да се даде и на Володя Менецканян. Следващия матч е в категория до 51 кг. Вторият. Днес и това ще бъде и последният полуфинал в категория до 51 кг. Тимур Кабдишов срещу Хансабой Досматов. Казахстан срещу Узбекистан. И битката започна директно. Тази категория и викат още муха. Тези двамата, макар че са яростни като мухи, особено по-низкия със синия екип Досматов. Досматов, той бие силно още повече. Той на това може и да разчита. Твърде нисък е той, иначе той трябва да разтърси своя съперник, да го извади от неговата концепция за матча, от неговия план за матча. Още повече, че е доста бърз боксер от Узбекистан. Сега ще разберем всъщност публиката, която подкрепа всички иначе отбори, завършващи на стан. Край на краищата, какъв им е произхода. Защото тук става дума за вече директна битка между Казахстан и Узбекистан. Но по всичко личи, че агитката е смесена. Добра работа сега. Браво за тая категория. Толкова мощни удари. Не се среща всеки ден. Думата ми е за Досматов, разбира се. Не винаги обаче способен по-високия боксер с червения екип
а именно Кабдешов, да се изплъзне от ударите на Досматов. Много бърз е по-малкия на ръс от двамата. Виждате как сега отпусна леко. Мислих, че ще почне да го примава към въжетата. Там, ако успее да загради, добре, сега пусна едно много добро дясно круше и то попадна точно, просто защото Кабдешов беше се открил от тази страна. Добре. Стигна го това. Ляво круше на Досманов. Така, добра финта сега. Чудесно. Чудесно изпълнение още един път. Как добре се придвижва Досманов. Да, просто един добър боксер. Нисък за тази категория до 51 кг, но толкова пъргав, че може да бъде също претендент за първото място на Странджа. А е техничен, просто неговият стил е такъв, че трябва да си голям любител на този стил на боксиране с апъркъти и с бой от средна дистанция, че да предпочетеш именно него в подбора на най-техничния, най-добрия, най-добре представилия се боксер на турнира. Обикновено това е българин, такава една тенденция има от много години. Най-техничният да бъде българин, а другите двама подгласници, т.е. жест към тех, макар че много, имало много случаи, когато именно чужденецът е бил най-добрия боксер. Да. Добър боксер е и казаха, много добър даже, с чудесни придвижвания. Така, добър екземпляр от азиатската раса. Достигна го това, добре. Достигна го дясното круше. Още едно дясно круше на Досманов. Сега леко го финтира, леко приклекна на едната страна. Колко тренировки трябва да направи един боксер, за да има такъв усет на коя страна да се отклони, така че да избегне удара. Милиони, бих казал, милиони такива движения. Много е тежък трудът на боксера. И не случайно при професионалистите е и добре платен.
за най-добрите от тях, разбира се. Другите са принудени да работят и нещо друго, за да могат да свързват двата края. При боксолите от бившите социалистически страни все още този въпрос не стои така сериозно, защото държавата още се грижи за национално представяне. В края на краищата всичко това е предадено още от преди 30 години, че спортът е също и държавна политика, а и начин за дипломация. Не случайно и в бившото ГДР спортът беше на такава висота, просто защото това беше начина тази страна да получи признание по света и действително, благодарение на спорта, тя имаше дипломатически отношения с много страни, най-вече от Латинска Америка, а и от Азия, благодарение и на спорта, разбираш, но те, тази Германия, както знаем, менталитета на германците е такъв, че държат много на качеството и на прецизната работа, така че и репутацията на продуктите на Германия, а един от продуктите е именно спорта, се ценеше високо, включително и боксьорите им. Да, чудесна работа, още един път на боксьора от Узбекистан, леко се приведе, потопи се, както се казва, ето прави го още един път, но с потапянето си той пуска удари и не може да бъде обвинен, че да, още един път. Да, вече знам за кого е преобладаващата публика, а именно за боксьора от Узбекистан Дусманов, и той го заслужава. Не, че другия е по-слаб, аз би го определил този матч като един от най-добрите на турнира. Траш. Да, ако победител е Кабдешов, боксерът с червения екип, аз мисля, че той наистина е боксер с много голям потенциал и той може, ако успее да се справи на финала с Ташкенбай, боксерът, който видяхме да побеждава в предишния матч, то той спокойно може да спори да бъде и един от призьорите на турнира за Купа Странджа. Но матчът беше много равностоен. И аз мисля, че ако и дадат и на боксера Дусманов победата, пак няма да е голяма грешка. На нова глас. Победител е боксерът от синия ъгъл. Да, боксер от Узбекистан. И двамата са добри боксери. Няма никакво съмнение. Не случайно ви казах. Това може да се обяви като най-добрия матч до сега на турнира.
сега с възгласите на голяма част от публиката, предполагам роднини, даже съвсем близо до мен е и майката на Ясен Радев. А той наистина го заслужава тази подкрепа. Два пъти европейски шампион, трети за мъже на световното първенство 21-а година. Левскар започна на 7 години да тренира бокс. Заслужава тези аплодисменти. Негов треньор е Влади Георгиев, както още го наричат тръстиката. Мисля, че даже така е по-известен, отколкото с истинските си имена. Добър треньор, ценен от своите боксьори, впрочем. Момче, което обича бокса. Доста думи казах за Ясен, но и неговия съперник не е никак случайен. Той се бие за Сърбия, Тамир Галанов, но иначе е от Киргизстан, премества се да живее в Сърбия. По какви причини не успя да... Не ми каза треньорът му. Самият треньор и той е от тази страна. Само със съжаление искам да ви съобща, че на другия ринг, ринг Б, също е българин, а именно Уилям Чолов в категория до 75 кг. Съжаление, защото ние не можем да видим този матч по едно и също време. И двамата, Уилям Чолов се бие с един руснак, Павел Сусулин. Много ми се иска да е победител в този матч. Той може да се справи, независимо, че поне едно време беше така, че като чуваме руснак, обязателно той е много добър. Нещата вече не са така и ние сме станали добри, особено именно този Уилям Чолов. Негов треньор е Борислав Бояджиев. Може би един от най-добрите треньори днес на България. Треньор на националния отбор за юноши и за младежи. Браво, браво, Ясене. Добре, Ясен е, с лев прав и след това ляво круше. Изпревари той съперника си. Да, добре, пристъпва напред. Просто ситуацията е такава, че трудно може да се каже кой е бил по-добрия. В случая трима съдии са дали за съперника на Ясен. Двама са били в него, са го предпочели него. Стилен боксер е. За съжаление, ние не можем да го видим него. Аз го виждам всъщност, но вие не можете да го видите. Добре, Уилям Чолов. Паднала е гумата на Уилям. Уилям е боксер, който при юношите беше
едва ли не без конкуренция. Не говорим в България само, а и в Европа. Не случайно 4 пъти е шампион на стария континент. Но така, започна тук матча, който ние с вас можем да наблюдаваме. Ясен Радев. Добре. Казах ви вече, първия рунд е завършил с известно преимущество за боксера на Сърбия Галанов. Три от съдиите са видяли него като по-добрия. Двама обаче са предпочели именно Ясен Радев. Ясен има много почитатели сред публиката. Добре, малко по-решителен трябва да бъде с своя десен прав. Добре, добре се стегна. Добра е тази подкрепа в един такъв критичен момент, когато двама българи са и на двата ринга и двамата водят люта битка. Вероятно чувате и възгласите от другия край на залата. Хората, които наблюдават мача на Уилям Чолов, също се радват от това, което прави той. Аз, за съжаление, не мога да кажа нищо по-конкретно. Браво! Едно страхотно круше. Дясно успя да забие сега Ясен. Да, мисля, че този рунд вече би трябвало той да го е спечелил. Така е, разбира се. Радват се хората. Много добър беше той във втория рунд. И затова и четирима съдии са го видяли него като победител. Един единствен англичанин е дал обратен резултат, но вече сме с, може би, леко предимство. Надявам се той да е усетил вече какво трябва да направи, за да спечели третия рунд. Той трябва да бъде просто по-активен в средната дистанция, да не се крие, ами да пуска удари. Известно е това банално вече правило, че нападението е най-добрата защита. А пък на другия ринг Чолов е в една сериозна битка със своя съперник. Бърза много и сърбинът, защото чувства известното предимство. Не, Ясен трябва да е той, у него инициативата, той да води боя. Добре, може да е и ляв прав, независимо от всичко това. Важното е да не дава на своя съперник да се съсредоточи. Браво, излезе от тази атака победител. Малко остава, още 2 минути, не е много малко. Да, браво, отново се измъкна. Лев десен в главата. И след това се изкриви. Да, забележка я получи Галанов, за това, че не е чул командата на
рефера. Добре, добре, и завърши тази атака отново с едно ляво круше, но мисля си, че това, което прави в момента, именно у него да е инициативата. Добре, дори ляв прав в главата, още един чудесен ляв прав. И да, ето това е начинът. Просто трябва да стикне зъби. Остава минута и половина до края на третия рунд. До края на матча. Не трябва да изчакаш. Не можеш да дадеш инициативата. Този път го направи чудесно. С десен прав в главата. И отново повторно десен прав. Да видим отново, измъкна се чудесно с сайдстеп. И пак у него трябва да води боя, направи го още един път много добре с това ляво-дясно круше в главата. Аз мисля, че свърши добра работа, но има още много време, още 49 секунди до края. Имало е сблъсък с главите и това означава спукана вежда, което не ми харесва ни най-малко, защото аз го виждам вече като победител, нашия Радев, и това не е добре. Той трябва да играе и финал в края на краищата утре. Трябва да му избършат кръвта, където и да е тя, иначе изглежда твърде брутално всичко. Много се радвам, защото Ясен е младо момче, европейски шампион е два пъти за юноши. И така мъжки се бие срещу един твърде рутиниран състезател. Маманов е на 29 години. Участвал е до сега в 3 европейски първенства. Има едно второ място от европейско първенство за мъже. Трябва да издържи 24 секунди до края. А пък дали ще успеят да го залепат до утре или до други ден, когато са финалите. Надявам се нашите катмени, тези, които се занимават с залепването на веждите, да са доста грижовни с него. Ето още един път. Това не е случайно, което прави в момента Маманов. Получи обаче един як удар в момента. Трябва да продължи в същия дух, така както прави до сега, с апъркът и горе в главата. Браво! Ти спечели от тази атака. Още един път така. Апъркът долу. Беше открит много Маманов за апъркът. Чудесно се изкриви. Да, мисля си, че матчът е спечелен. А да видим как изглеждат нещата при Чолов. Не съм сигурен обаче на ринг Б как изглеждат нещата. Чувствам известно умора на него. Съжаление, не мога да кажа същото за това, което стана на ринг Б. Мисля си, че Чолов беше достатъчно добър, за да получи победа, но третия рунд не беше така убедителен. Може би известна умора имаше от него. Нека все пак да видим какво е решението на съдиите. Да чуем.
твърде много се бават съдиите. В момента съм се отклонил в ринг Б, приятели, това, което може би вие в момента не можете да видите. А пък на ринг А ще видим отново един българин, и то доста известен българин в бокса. Да, предполагах, че така ще стане. Публиката не е доволна от това, което чува. Чолов загуби мача си. Можем да говорим само за съжаление. А сега ние отново ще се завърнем на ринг А, където Даниел Асенов вече е една известна фигура в нашия бокс, бих казал в момента най-титулования български боксер. 6 пъти европейски шампион, от тях 3 пъти за мъже, 3 пъти за юноши. Боксер от Ямболския край, от Кокорово, с треньори баща и син Мутафови. И той все още много вярва на, особено на бащата Димитър Мутафов, който на 80 години продължава да се грижи за своите боксьори, сякаш им е баща. Един изключително талантлив треньор, без да се изхвърля. Много скромен. Продължително време беше и помощник в националния отбор по бокс. Посветил се на този спорт, макар че и живота му в ямболското село Бояджик е повече от чудесен. Бил съм там, бил съм в неговата градина, но за градината се грижи неговата съпруга. Той си има друга работа, именно да тренира своите момчета. Не случайно от град Ямбол са излезли много силни боксьори. Един от тях Николай Ганев. Александър Радев също от там. Динко Василев, да не забравя. Носител на купата Странджата. Тук може би ще срещне един може би най-силният си съперник до сега Даниел Асенов, а именно Сабиркин от Казахстан, още един боксер от Казахстан. И най-интересното е, че всички напредват в турнира. Ние днес сме на полуфиналите. Половината от боксерите поне в ринг А са именно от Казахстан. Проблемът е, че Даниел Асенов само един съдия е видял Даниел като победител, а това е съдията от Англия, французинът, украинецът, финландецът и Косова са дали първия рунд на неговия. Да, всъщност четирима са дали на Даниел Асенов, само един представителя на Англия е видял неговия съперник като победител. Махмуд Сабиркин. Добре, още един път. Дължи се най-вече на силните удари, които успява да пласира Даниел Асенов. И те му носят
и предимство, и то голямо, за да бъде оценено от четирима съдии като по-добрият в първия рунд. Аз се надявам така да бъде и по-нататък, което означава, че ние на финала може би ще видим двама българи, Радев и Асенов. Добра работа сега на Даниел Асенов. Даниел Асенов е друг тип боксер. Коренно се различава от начина на боксиране от Рами, да речем, или пък жените Каменова и... Браво! Страхотна атака направи той сега. Много добре се прицели, много добре беше концентриран. И сега и неговото дясно круше попадна плътно в брадата на съперника. Още един път да видим това. Даниел Асенов може да се каже, че е от едно боксово семейство и другите му двама братя и двамата са боксьори. Не са достигнали неговата класа, но въпреки това и те бяха, а може би още са участници в националния отбор на страната. Няма по-добри от тях. Категория до 57 кг. Също заета от един от братята на Даниел. О, отново! Много добре! Много добре направи той. Свинтира го, наклони се на едната страна и тък му беше тръгнал към тази страна съперникът му и той го намери с дясно круше. Това го умее наистина Асенов. Търси го. Продължава да го търси с дясно круше. Ясно, че там именно неговия съперник Сабиркин е уязвим. Даже и в тази категория има двама души от Казахстан. Свършва след малко втория рунд и мисля, че и в него ние имаме чувствително предимство, просто, но не последните 20-30 секунди. Той не бива през цялото време да си в напрежение. Ето, че и втория рунд би трябвало точно така и отново виждаме този път съдята на Косово. Е дал всъщност рунда на българина. Четирима души обаче са видяли обратното. Ето още един път. Има тенденциозност вече в това решение, струва ми се. Не може такъв един очевидно спечелен рунд от Даниел Асенов да бъде присъден на Сабиркин. На ринг Б имаме една сериозна битка. А именно Кристиан Николов се бие с един много силен германец Силвио Шерле. Но нека видим тук, понеже това е по-важно. Рундовете са на един. Втория рунд бе даден на боксера от Казахстан.
Не вярвам обаче да изпусне Дани този матч. С основание и публиката вика българи и нации в момента. И на двата ринга са българи. Тук обаче сме пред края на матча. Минута и 10 секунди до края на третия рунд. Да, отново. Добре, нанесе своето ляво круше. Още един път ляво круше. Намери своя съперник. Сега малко, но добра, силна воля има наистина Даниел Асенов. Това е свързано и с неговата рутина. Познаването на бокса, че човек трябва да се натовари в последните секунди на матча. Тук обаче успя да получи официално предупреждение. Това е добре. Това може би ще затвърди победата. Да се надяваме, че е така. Но много як матч правят двамата. И съвсем определено, като че ли концентрацията на Даниел не е същата, защото и ударите, които той опитва, нокдаун. Да, той получи удар. Няма значение, нокдауна не означава нищо още. Да видим още един път, добре. Така завърши. Мисля си, че вече има отворена вежда обаче. А на другия ринг Кристиан продължава да се бие с германецът Ширле. Добре. Хубав лев прав има Кристиан. Добре, чудесна работа, браво! Направи една добра серия. Да. Едно разочарование. При това пълно разочарование за мен, Даниел Асенов. Боксерът, от когото очаквахме първо място на турнира, загуби. Равностоен беше. Мисля си, че третия рунд го загуби със сигурност. Първия му дадоха загуба, можеха да му дадат победа. Втория, първия го спечели, прощавайте, обратното е. Втория обаче му дадоха загуба 10 на 9, 4 от съдиите. И ето, че в третия рунд мисля, че основателно го загуби. Но има известен протест, изглежда, и може да се обърнат нещата. Може би има някаква грешка, защото на съдийската маса, там където са супервайзерите, се гледа матча и точките най-вече с видео. Най-вероятно и това публиката и тя усети, че има основание за протест. И затова очакват да има обръщане на резултата. Но главният супервайзер на матча, на турнира, представителката на Международната боксова асоциация от Швеция, от нея зависи. Тя трябва да вземе решението. Аха! Затова пък на ринг Б Кристиан извоюва една много ценна победа срещу един много силен състезател Ширле. Браво на Кристиан Николов. Продължава борбата.
Публиката е на крака, особено тези, които са на ринг А, да видят крайния резултат след апелът на българския национален отбор, да не би да има някакво обръщане. Всеки момент може да, т.е. обрат и в край на крещата. Аз мисля, че беше равностоен матча и не случайно се намеси секретарът на Българската федерация Саподжиев. Трябва госпожата от Международната федерация да вземе решение. Продължава събранието. Ние ще разберем с крайна кашля какъв е резултата. Даниел Асенов продължава да стои до ринга. Готов е матча да се повтори. Няма да стане, разбира се. Предстои съвещание. Трябва да се вземе някакво решение. Много е деликатен момента, защото ако взема отношение супервайзора на състезанието, може после да бъде изтълкуване като специално отношение. Майче няма да стане. Жестовете, които разбирам от Даниел Асенов, ми се струва, че това няма да бъде постигнато. Все пак трябва някакво официално изявление. За съжаление, не можем да разберем. Вероятно, усилията да бъде разгледан матча от супервайзера и от комисията, назначена специално за това. Няма да има обрат. Да, защото матчовете продължават. Диас у кабинецът с Бълги Преспорт ще ни представя в категория до 57 кг. И ние сме отново тук, за да видим всъщност три поредни мача на българи. Радев успя да извоюва победа. Даниел Асенов, от който очаквахме победа, обаче направи един равностоен матч и най-вероятно апелът на отбора или на представител на отбора към журито не беше разгледан. А сега отново един матч, в който ще се ангажират публиката, а и самия боксер на ринга Диас Хавиер.
със синия екип и неговия съперник Оник Оганесян от Русия. Много оспорван матч беше този на Даниел Асенов. Мисля си, че той спечели първия рунд. Резултатът обаче беше обратен. 4 на 1 гласа дадоха съдиите за неговия съперник. Следващият рунд, вторият, отново много труден за оценка. Даниел Асенов получи 4 от гласовете, отново 4 на 1. Третия рунд. За него ми е трудно да дам оценка самия, аз бях силно развълнуван, но мисля, че можеше да получи 10 точки, както единия, така и другия. Съдба. Много методичен е в своята игра Диас, когато виждате, който е световен шампион за младежи, олимпийски шампион на младежката олимпиада, но 3 години, за съжаление, той беше на трупчета, както му казват. Не можеше да се състезава за България, понеже нямаше подънство. И това малко или много отчаива състезателите. То същото се отнася и до тежкия, който е също от клуба. И малко или много без мачове може да тренираш непрекъснато. А той наистина тренираше. Неотлъчно е бил в националния отбор на България. Даже и на последния лагер на Белмекен. Можете да си представите, кубинец да се чувства добре при минусови температури и дълбок сняг. Но от известно време вече той е българин, участва и на големи първенства от името на България. На последното световно първенство миналата година спечели първите си два мача. И когато трябваше да се бие за медалите, т.е. когато беше на четвърт финала, му дадоха загуба. Нека го наречем така. Но това не значи, че той се е отказал. Все пак виждаме го, че и тук печели два поредни мача. А 57 е една много сериозна категория с голям Диас. Победи представителя на Швеция Ибрахим на четвърт финала. И всъщност това беше и неговия първи матч. За съжаление, той за него беше по-добре, ако беше направил още един-два матча преди това, за да може просто да влезе в състезателния ритъм на Странджата. Странджата е много сериозен турнир. Даже някои го приличават с малко световно първенство. Така или иначе, вече има самочувствие от победата вчера. Старае се той да разчита на своята бързина
и да изпреварва съперниците си, а иначе рядко се впуска в някаква по-добра атака. И това, което е типично за него, а пък и за всички кубински боксьори, че разнообразен е в своята игра, търси съперника си много често със съперкати. Оганесян направи една успешна атака и той не е случайен боксер. Време е да стане малко по-активен. Това е втория рунд и се страхувам, че да, така и изглежда. Оганесян не е бил много убедителен в този рунд и ето, че и двата рунда са в полза на българина. И то категорично 5 на 0 гласа и в двата. Изостава Оганесян и предполагам, че сега ще скочи веднага. Нека да видим. За сега обратния гард на Оганесян не създава никакви трудности на Диас. Добре, много методично действа. Той за втори път го казвам, но това е действително така. У него няма така избухване на нервите. Да... Владее се през цялото време. Изчаква удобния момент, за да атакува. Сега се опита с десен прав директно да атакува. Но това мисля си, че не е така за предпочитане от негова страна. Да видим. Не е нужно много да се напряга от тук нататък Диас. И Банес е неговото фамилно име. Треньорът Арате също от Куба. Иска от него да види повече активност. Но това според мен не е необходимо да получи една контузия преди финалите. На ринг
бе още един българин Кристиан, който може да ни зарадва с победа, надявам се. Неговият съперник, украинецът Хорсков Сергей, или Серхи, както е по украински. Дано успее Кристиан Димитров да се спере с него. Така, както се очакваше, Диес Ибанес е победител в матча в категория до 57 кг на полуфинала срещу съперникът му от Русия Оганесян и е на финала на турнира Странджа. На ринг Б е Кристиан Димитров. Напълно равностойно в протича първия рунд до сега. Кристиан Димитров, той се отличава с силни удари, но не е най-добрият техник, който съм виждал през живота си. А па в тази категория това е всъщност важно. Тук на рунг А Шумков от Русия срещу Калоков от Узбекистан. Първия рунд за сега изглежда, че руснакът като че ли е по организирания от двамата, поне за сега. Да, личи му и начина, по който той проведе своята атака. Добра атака. Още един път как хитро протяга той своята ръка преди да атакува. И след това светкавично изнася дясната ръка. Спира съперника си след десния удар с лев прав, т.е. по три удара в комбинация. Но това означава, че той е взел отново гарда. Това означава, че той е готов за следващата серия от три удара с по-силен десния.
поделена над мощето в първите 3 минути в матча, който наблюдаваме в момента на ринг А. Шумков срещу Калуков. 3-2 гласа. Първия рунд печели Шумков. А след това ни очаква още емоции, а именно Радослав Росенов в категорията до 60 кг. Ще срещне Джан Лука Русо от Италия. Това се очертава да бъде интересен в бой. Радослав Росенов е надежден състезател. Той направи два хубави мачове преди това. И си заслужава да се надяваме при него също на победа. Добре се изтегли сега руснакът и отново атакува. Готов е нашият следващ българин, който ще се появи. Всеки момент ще излезе. Категорията, която гледаме в момента, е също до 57 кг, но е последната в тази категория. От тук нататък откриваме категория 60 кг с българско участие. Радослав Росенов срещу Джан Лука Русо. Thank you.
Християн Димитров води в този рунд, който виждаме до сега поне на другия ринг, на ринг Б. Но му трябва още много. Получава обаче в момента удари от украинеца, без да реагира самия той. Отвърна сега с тази атака. Добре. Шумков продължава и не изпуска изобщо инициативата. Боксерът с червения екип. Макар, че узбекът наистина му създава проблеми, обаче сега получи още едно дясно круше. Мислех си, че това ще бъде и последното за рунда, защото това беше един много тежък удар, който той успя да нанесе. Отново една чудесна акция на Шумков. Още едно и не пада! Държи се на краката си узбекът. Калуков, много твърд боксер, много на такива им казваме, че носят на бой. Но действително, такива тежки удари получи той директно с дясно круше. Ето още едно дясно круше. О. Леко клон и Шумков отново в действие. Последни секунди течат от този матч в третия рунд. Шумков отново не пропуска да удари своя съперник. Така завърши всъщност. Той едва ли чу гонга, но може би е разбрал от реакцията на неговия съперник, че матчът е приключил. И така ние виждаме, вече имаме още един финалист в тази категория. Обратни резултата, от които аз наистина съм озадачен. Може би, да, наистина, може би не гледах внимателно, защото се разсейвах от това какво става на ринг Б, Християн Димитров, но така или иначе, факта е факт. Калуков от Узбекистан е победител и той е финалиста, който ще срещне. А за него може да се каже, че има голяма поносимост на удари и вероятно силите, съдиите именно за това са му присъдили победата, но това според мен не е добродетел, а тъкмо обратното. Жалко, наистина, за този матч съм сигурен, че аз съм правия, а не петимата съдии. То всъщност 3 на 2 гласа е победата, т.е. 3 от съдиите са видяли противникът на Шумков, Калуков Абдумалик, като победител. И още един от младите любимци на българския национален отбор излиза. Следва го неговия личен треньор и треньор в националния отбор. Всъщност личен треньор на Росенов е Съби Събов от Русе. Много голям е престоя на Радослав Росенов в София. На централизирана подготовка с мъжкия национален отбор. Те понекога са смесени, мъжкия и младежкия отбор. И това е много добре, тъй като по този начин се стимулира. Младия състезател.
а това е категорията до 60 кг, за която при жените споменах, че нямаме особена конкуренция, даже никаква, но при мъжете не е така. Росенов е един състезател, който още от юношеската възраст може да се гордее с резултатите си. Той е четири пъти европейски шампион за юноши, трети за младежи. Ай, добър боксер, много добър боксер. Русинската школа наистина бележи голям прогрес в последните години. Негов треньор е Съби Събев, но иначе и Сергей Рипчев създава талантливи боксери. Или ги намират талантливи боксери и само ги усъвършенства. Там е и Павел Сяров с чудесна група от жени боксерки, които доставят достатъчно кадри и за националния отбор. Не случайно негова състезателка беше и Стойка Кръстева. Това, което ми харесва при Росенов, е, че той може да респектира и със силните си удари, не само да играе технично и да маневрира напред-назад. Чудесна и добре поставена постановка има на краката. Да, още един път. Не, струва ми се, че италянецът не е от неговата класа. Най-вече в острите схватки, когато Росенов изпълнява своите удари. 3-4 удара у него. Това е редовната негова комбинация. Браво, и не пропуска момента. Леко се оттегля назад. След това, това, което най-много ми харесва на мене, не пропуска момента, след като се оттеглял, веднага след това да обърне нещата в атака и по този начин да изненада съперника си. Браво! Вижте, един боксер, който до сега се е бил само при младежите, че може да покаже зрялост и рутина при мъжете. Това е Радослав Росенов. Е, случват се и тези неща, някои удари да отидат във въздуха, но те му костват доста енергия, така че това постепенно трябва да се премахне от неговата игра. В бокса толкова ситуации се сменяват в рамките на 3 минути. Милионни са ситуациите и във всяка една ситуация ти не можеш да имаш автоматизирано движение, че да го изпълниш безупречно. Затова и от време на време виждаме тези удари, които попадат, т.е. не попадат никъде. Втория рунд, първия рунд е естествено бе убедително спечелен от нашия състезател. Като казвам убедително, това са пак 10 на 9 точки, но и по начина на игра и неговото въздействие върху противника с тези отклони и добре. Браво, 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 Радо.
страхотно се измъкна от тази ситуация. Не само измъкна се с печалба, защото успя да нанесе 3-4 удара. И когато беше дошло момента италианецът да тръгне в атака, Радо се извъртя, но най-добре е когато е готов да нападне италианецът и благодарение на бързината си Росенов да се измъкне от ситуацията, с атака. Като още един път чудесно изпълнение на ляв прав в главата. Още един път се изтегли. Това да е положението. Обратния му гард. О, браво! Браво! Да, несъмнено, това е един боксер, на който ще се радваме много близките няколко години. Защото освен всичко друго, инстинкта му подсказва какво трябва да направи в следващия момент. А инстинкта, той е изграден, той не е вроден. Значи той това трябва да го тренира, това, което го виждате в момента. Да се изтегля и да бие, да отива странично. Това, на което тайно се надяваше Борислав Бояджиев, че ще има поне един от двамата свои представители в мъжкия национален отбор. Говориме за Росенов и Улиан Чолов. Е на път да се сбъдне. Независимо, че все още има един рунд, който трябва да изиграе Росенов. Но поне за сега нещата изглеждат добре за него. За съжаление, Улиан Чолов загуби мача си. Аз нямах възможност да гледам целия мач, така че да проследя, даже и да правя какъвто и да е било извод. Но при този боксер, който гледаме в момента, Радослав Росенов, само може да се радваме, че имаме такъв състезател, представител на националния отбор. Хубаво е, че публиката не само подкрепя своите боксьори, но явно е, че имат и разбиране за бокса. Независимо от това, че Росенов се пази, понякога не е активен, но те се радват на тези негови изпълнения и в защита. Ето още един път едно от тях, леко да се отдръпне назад и да избегне по този начин удара с бързина се изтегля той. О, още един страхотен удар, но този път го застигна все пак лявото круше на италианеца. Да, отново десен лев,
Те се напъркат, дясно круше. Страхотен, особено в последните минути, още една минута и 20 секунди до края. Той е на път да откаже даже италянеца, такова чувство имам. Да? Или той може би иска да го направи. То това не е хубаво, когато много настояваш да победиш убедително своя съперник с нокаут или с явно преразходство. Той обаче успя да нанесе още един силен десен прав в главата. А на ринг Б един българин, който наистина си заслужава да видим. Затова ми се струва, че веднага, щом свърши този матч, ще се преместа на ринг Б. Разбира се, затова има хора, режисьори, които трябва да ми наредат. Но каквото и да наредат, аз ще отида на ринг Б. Само да видим как ще свърши този. Така, и това е уговорено, приятели. Ние ще видим директно и разбира се с моя коментар матча на Радо Панталеев срещу един силен французин, впрочем. Единайсет секунди до края на матча. Много добре съвпадат нещата, защото в следващите секунди ние можем вече да се преместим от татъка. Ясно е кой е победител в този матч, но независимо от това ще ви кажа и официално как е обявен резултата. А сега ние се местиме на ринг Б.
Трябваше до края. Четири ли си? Да. Thank you.
Победител с най-единодушно решение на съдиите, when a by split decision into the red corner, the person of the century, the land of the ring.
срещу номер
Thank you.
Среща номер 304 на река по мъже в категорията 63,5 кг. Малт номер 300 е спорт. Дами и господа, на 26 и 27 катара ще бъде от 8 до 9 часа. Катара пред медиите ще започва в 10.50. Ladies and gentlemen, on 26 and 27, the daily day waiting is going to be from 8 to 9 o'clock. The media
picture. Round 3.
Thank you.
seconds. Out. Oh!
Победител с единодушно решение на съдиите.